Ес му даш, трябва да си позитивно настроен. Не така, не така. Какво става? Не, така става трансформа. Защото после на компютъра на екрана ти излиза. Къде ми е зума? Не, имаш така, бе. Зума тук е така, зумираш на Кое? Не, това може да си го мръща така, както е. Знам. Не ми трябва. Върни зума. Аре, с телевизионите! Не, хора, знам, че ще става много скоро. Ще става плане! Оператор! Ще се карам! Ти му дадеш там за пот, или какво прави? Трябва ходите от... Стига, бе! Не знам, баба, само това не съм лъка. Не знам, азе! Да забравяме, че той е измител. Нямам, защо съм е... Беше ме храна, иска слаби чеки. Няма ги вече. Бобе, аз ли съм? Те ще е едно беро къща да ти просливаш на това. Почувствам, че искате да ме кила нещо е познат тук. Начало, трябва да речем го кила. Нещо леко на боци. Това трябва да е.